Здравейте, драги сънародници! Вие сте с канала Независима България. Казвам се Румен Лалашки. Преживял 36 години в България, от София съм. 32 години в Канада и вече трета година в едно търновско село, където съм много щастлив. Както казах, моето първо предаване ще сравняваме Канада и България с примери за кое е по-добро там или тук, преди или след, и накрая ще завършваме с извод какво да се прави в дадена ситуация, като излизаме от интересите на страната и нашите сънародници. За целта ви призовавам да се прискрайбвате в канала, а също така и да давате коментари вие как виждате нещата, защото с едно общо мнение ще се придвижиме много по-напред. И така, днешната ни тема ще бъде банковата диктатура. Първото ми предаване беше малко объркано, малко разхвърляно, защото просто имам толкова много неща да казвам. Но сега мисля вече да го направим тематично на по-малки блокове и ще се движиме от една тема на втора, на трета и така нататък. Какво представлява банковата диктатура? Това са едни частни олигарси, които печатат пари колкото си пожелаят, уж се съобразяват с някакви критерии и накрая започват тези пари да ги раздават на по-малките банки. По-малките банки ги раздават на нас и банката е понаправила няколко пипалца, едното от които се казват сток маркет, другото е кредити, след това са кредит картите и така, докато се превърнем в кредитен роб. Сега да видим как това става. Като пристигна в Канада 1991 година, взимам една брошурка от Royal Bank и в нея пише така, ако вземете тогава, къщите бяха по 60, 80, 100 хиляди долара, за разлика от момента, деца по милион и нещо. И ако вземете 60 хиляди долара за 20 години затворена лихва, ще върнете по 720 години, има да плащате по 750 долара на месец. И аз си мисля, викам сега, найма ми е 450 долара, още 300 отгоре и вече и къщата след 20 години ще бъде моя. Тогава бях на 36 години, викам 20 години, 56-60 години ще съм собственик. Обаче, като ги разделих тия 20 години на месеци и такова, и като ги умножих, защото там пише, 8% лихва и половина, и изведнъж се оказа цифричката 180 хиляди долара. Сега, това, което говорим е мое лично мнение, не задължавам с него никого, просто казвам как един обикновен човек и бизнесмен прагматично мисли за нещата от живота. И викам, чакай сега, колко пари се получават? Викам, 8% и такова. Когато го сметнах, то се оказа, че 60 хиляди, а трябва да върна 180 хиляди. Значи на всеки долар трябва да дам 2 долара за лихва, което е вече 200%, не е 8,5%. И тогава ми светнаха първите лампички. Викам, чакай. Какво се получи? След 10 на 11 години банките даже и това го премахнаха.
Сега в Канада раздават кредити за 35, за 40 години. Уж за някакви ниски лихви, които са 3,5%. Обаче моргиджа ви ипотеката ви е затворена за 5 години. И след 5 години вие като сега минавате в рискова група, сега ще ви дигнем еди какво си. И за моята къща, която си бях купил там 2001 година, 2008 вече от 5,5% лихвите стана на 8%. Ама вика, сър, вие просто сте в рискова група, self-employed, имам предвид със собствен бизнес и така нататък. И се оказа, че вторите 5 години аз трябва да плащам вместо по-малко, защото съм изплатил, трябва да плащам с още 100 и няколко долара на месец. Това искам да ви обясня как стават кредитите за жилища. Сега отиваме на кредит картите. Кредит картите е принципа на Моркова. Живей днес, ще плащаш утре. В кавички, ако можеш. Дават ти кредит карти, тя е много нисък процент, low rate, там по-рано беше 7%, 9% до 11%. И след това там с малките буквички започват да върват едни надписчета, че банката си запазва правото да променя лихвените проценти, когато си пожелае и така нататък. И в един момент се оказва, че ти сключваш контракт с една банка, в която ти нямаш никакви права. Имаш право само да плащаш и да мълчиш. И полечка, в началото поне само кредит картите на магазините, като Canadian Tire, като Sears, Zellers на уния години и така нататък, бяха с лихвени проценти, докато лихви до 28% и половина, докато в момента почти всички кредит карти са там. И като си получиш сметката, отдолу с малки буквички е написано: ако плащаш за минимум payment, $50. И отдолу е написано с малки буквички: ако плащаш само минимум payment, ти трябва 48 години, за да изплатиш, да речеме, $2000 или нещо от това. Нали разбирате за какво става дума? Така че това е нещо страшно. И моите най-искрени пожелания на всички: не взимайте кредити. Не взимайте кредити. Ако трябва да вземете нещо, то да бъде само в много крайен случай много добре пресметнато. Защото не знам как се получава на Запад, но взимаш кредит, добре, ще взема $5000, сега ще отида до Мексико да си почина, така, изморен съм, после ще ги върна, сега от заплатата по толкова. И винаги така става, не знам как, като се върнеш, просто парашута не ти се отваря. Или ще ти дойде писмо от Revenue Canada, че твой счетоводител се объркал и ти трябва да доплатиш $3800. Или ще излезе нещо друго. Или ще ти намалят заплатата. Па не дай си Боже да те уволнат. И така нататък. И оттам нататък започва трагедията. Вчера ми се обади един приятел от моя съсед, който е от Беларус, от Монреал, и ми вика: можеш ли да си представиш, моят приятел, той е шофьор на камион, моят приятел взел от кредитната линия $40,000 и сега му начислили по $700 на месец само лихва. Нали се сещате кога ще го върне тия 40 000?
като стане на 157 години и 3 месеца. Това е за кредит картите. Както казва моя най-добър приятел Пепи, да, ама никой не те кара да ги взимаш. Верно е, нали, всичко е. Ти си решаваш дали да взимаш, дали да не взимаш. Но тъй като цялата система на Запад почива на недостатъците на хората, па ние всички, нали, малко или много искаме така да се почувстваме хора, да се почувстваме по-свободни и накрая плащаме. И то плащаме до безкрай. Представете си, взимате кредит за жилище и ви дадат 40 години да го изплащат. Вие сте на 35-6. Да не говорим за по-нататък. Има да плащате 40 години. След това 40, понеже сте взели кредит, те ви задължават и да се застраховате жилището. Така че не е само кредит. Там са спрямо оценките на къщите ти начисляват данъците, които са някакви таксите на имотите. Аз за това съм направил това предаване, за да ви предупредя да внимавате всички и добре да си отваряте ушите, защото всички, ама там на Запад, ама той е върха на сладоледа. Да, само че. И така, таксите на жилище на такова са с хиляди на година, които като ги разбиете на 12 месеца, са от 300-400, да не говорим, че има места, дето са над $1000 на месец. И това е нещо страшно. Сега да стигнем до сток маркета. За мен сток маркета е едно абсолютно казино, а всички тия, които се правят на инвеститори, специално, нали, от нормалните хора, са ни пълни глупаци. Всички мислят, че ще спечеля, така, ще инвестирам, па да не говорим в този Мики Маус биткоин, който за мен е жива пирамида. Какво се оказва обаче? Както каза един английски финансист, смеейки се по телевизията, вика, всички хора, вика, си представят, че като са на сток маркета, вика, ще спечелят. Вика, никой не си дава сметка, че сток маркета е една везна. За да спечели един от дясно, някой трябва да загуби от ляво. Ти като си отишъл там с едно портфолио дори за $500,000, че за 1 милион, от другата страна на везничката седи билионера, който има няколко билиона. Той ще загуби, за да спечелите вие. Просто този филм не се е снима. Имах приятел, Бог да го прости, Пол, в Монреал, и викам, Пол, аз най-добрият приятел ли съм ти? Той вика, да. Викам, добре, дай ми $10,000. И той така ме гледа въпросително. Вика, за какво си? Викам, не бе, дай ми $10,000 и аз после няма да ти ги върна. Той вика, как няма да ми ги върнеш? Викам, нали съм ти най-добрият приятел? Не мога да ти ги върна и не ти ги връщам. Какво ще направиш? Той, какво ще направиш? Ще дам под съд. Вика, как така няма да ми ги върнеш? Викам, брато, миналата година, като ти прибраха $70,000 американски долара на сток маркета в Тайланд. Ама това е сток маркет. Викам, на сток маркета, като ти преврат $70,000 е нормално. Аз, ако най-добрият ти приятел не мога да ти върна 10,000, ще ме осъдиш. Така. Сега, за да приключваме скоро за днес, ви казвам това, което аз мисля. Банките не могат да бъдат в частни ръце. Това е абсолютно. Или държавата трябва да задължи банките, като сключват договор с вас, отдолу да няма никакви малки буквички. Сключвате за 9% и докато ви изтече кредит картата или кредита, никой няма право да ви мърда лихвения процент. Това е моят съвет.
Пък какво ще се получи, ще видим в бъдеще. Благодаря ви за днес и ще се видим пак тези дни. Чао!